Защото даровите всички пари на швейцарските банки, парите на ОББ. Пожелание от оркестъра на малото семейство, нека са живи и здрави и все така да се обичат и да са щастливи. Айде, закринете малото семейство и кумовете. Сега да се чути пезанци за малото семейство, за кумовете. Да ги захрани. Айде сега на кумовете. Айде сега да налагаме шампанското, куме! Вземи шампанското. На малото семейство и на тяхните кумове, така на здраве. Простосвайте ръцете точно така на мъженци и вдигайте чашите смело. Сега пак ще го питаме кому как беше виното. Горчиво на малото семейство, горчиво и на тяхните кумове. Браво! И така, скъпи гости, сега младоженците ще разрежат своята брачна торта. Помагаваме сервитьорите нож и чиника. Колкото парчета торта ще разрежете, толкова деца ще имате. Нож и чиника.
Качайте ножа и разрешете вашата брашна торта смело. Хайде! Сега вземете едно парче от тортата точно така. Хайде сега булката. Младоженика, първо ти нахрани булката. Така, Валера, така. А сега булката. Браво! Дочиво пълно! Дочиво! Хайде сега и клубовете да се захранят от тортата. Благодариме на оркестъра. Сега ще направим една балада за малото семейство "Живея само за тебе", след като продължаваме с веселата част. Помоляваме младоженците и клубовете да танцуват.